Конкурсът "Агробизнесмен на България" е традиционна инициатива на вестник Български фермер, който отпразнува 24 години от създаването си. Носителят на тази годишната награда Даниел Минев, изпълнителен директор на Интер Агри България, получи престижното отличие заради активното и динамично развитие на неговата компания и за модернизирането на агросектора у нас чрез доставката на високотехнологична техника от световни брандове. Какво пожелавам? Да продължите да бъдете иновативен, да търсите добрите решения и да се утвърждавате като устойчив човек на пазара. Тази награда за мен е на първо място признание, разбира се, голяма отговорност. Тя е признание не само за мен, тя е признание за целия екип, защото това, което сме постигнали до тук за почти 2 години, е наистина много, но от друга страна това е за нас един ветропоказател на практика, който ни показва, че първо се движим в правилната посока и освен това ни мотивира изключително много да продължаваме да работим още по-усърдно за развиване на българското земеделие. Тази награда не означава, че сме постигнали някакъв връх. Тя за мен и за целия екип означава, че просто сме в правилната посока. Тя наистина е висока оценка, но имаме още много работа да вършим. Даниел Минев е иновативна личност с конкретни намерения, ясни и логични цели. Тази награда е важна не само за него и за екипа му, но и за Ню Холанд. Първо, той е лидер. Второ, знае как да управлява екипа си. И на трето място, знае кои са най-добрите решения за фермерите. С Даниел Минев имаме една и съща мисия. Успяхме да установим много близко партньорство. Ние сме като едно голямо семейство.